Кабинетът одобри издаването на електронни направления и рецепти. Отпуснати бяха средства и за мерки за малките и средни предприятия, както и за туристическия бранш. Още новини от заседанието на правителството след секунди. Окончателно споделеното пътуване няма да се наказва, решиха депутатите. В Европа затягат мерките срещу коронавируса. Франция въведе вечерен час, което стана повод за протести. Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. Министерският съвет гласува промяна в наредбата за осъществяване на правото на достъп до медицинска помощ, с която се осигурява възможността за издаването на електронни направления и рецепти. Премиерът Бойко Борисов заяви, че с приемането на тази промяна се изчистват и част от исканията, поставени на срещата му вчера с представители на Българския лекарски съюз. Правителството гласува днес и 156 милиона лева за мерки за малките и средни предприятия и 56 милиона за туристическия бранш. Сега, на пряката ни линия с подробностите по тези теми включваме Ирина Цонева. Добър ден! Добър ден! След гласуваните средства за болници, бизнес и туризъм, премиера Бойко Борисов поръча на здравния министър да продължи да работи в тясна връзка с българските лекари, които се борят за живота и здравето на нашите граждани. Подчерта и ключовата роля, която те ще имат сега при предстоящата вакцинация и разяснителната кампания за това какви ваксини ще бъдат внесени у нас. Здравният министър пък подчерта огромното значение на днешното решение за електронните направления, електронните рецепти в епидемична ситуация, в която достъпът до лекар, тет-а-тет, както се казва, е много затруднен. Вижте още. Направленията ще бъдат достъпни в специализирания медицински софтуер на изпълнителите на медицинска помощ, сключили договор с НЗОК, като не се изисква предоставянето на направление от здравноосигурителното лице. Аналогични разпоредби са включени по отношение на предписването на лекарствени продукти и на медицински изделия и диетични храни за специални медицински цели, като се предвижда това да се извършва с електронна рецепта. 50 милиона гласува днес правителството и изобщо 55 болници в страната, които са готови да осигурят 50% от капацитета на своите болнични легла за лечение на COVID. Други 15 милиона пък се отпускат за безплатни антигенни тестове. Вижте още от премиера Бойко Борисов. Така че на въпрос защо само на големите, не, на всички 55 плюс те още 5-6, които минаха с докторите до сега. Това са над 60 болници и, пак повтарям, и 15 милиона за антигенни тестове. Или като финал, около 100 милиона днес от парите на данъкоплатците ги преразпределяме за болниците. Само за по-съвременно, по-ново, по-добро оборудване, което води до по-добро качество и улесняваме, разбира се, лекарите. В присъствието на директора на Пирогов, професор Асен Балтов, правителството гласува днес и увеличаване на бюджета на най-голямата болница за спешно лечение в страната с общо 15 милиона лева. Те ще бъдат за строително-монтажни работи и за закупуване на нова апаратура. Всичко, което искаха от нас лекарите и хирурзите в Пирогов, сега ще бъде факт, подчерта премиера Бойко Борисов, а директорът Асен Балтов изтъкна, че благодарение на отпуснатите средства ще бъде завършен пълния цикъл на модернизиране на най-голямата спешна болница. Иначе, още пари за бизнеса. Правителството гласува 150 милиона лева за подпомагане на малките и средните предприятия, които са засегнати от пандемията, а средствата ще бъдат по оперативна програма иновации и конкурентоспособност, вижте още от министъра на икономиката. Приемането на документи за кандидатстване на обработката и изплащането на помощта се предвижда да се извършва от Национална агенция по приходите изцяло по електронен път. Заложени са изключително кратки срокове за подаване на проектни предложения 2 седмици и за предоставяне и изплащане в последствие от 1 седмица.
56 милиона ще получи и туристическият бранш у нас за справяне с последствията от COVID-кризата. Това са само част от днешните решения за преразпределение на средства. Благодаря ти, Ирина Цонева, с новините от Министерския съвет. И към картината на разпространението на коронавируса в страната. 2743 нови случаи на заразени отчита единният информационен портал днес при направени над 7700 PCR теста. Това означава, че над 35% от тях са положителни. Излекуваните през последните 24 часа са повече от 2300. Починалите за деня са 167 души. Нови, по-строги мерки влязоха в сила в няколко европейски държави. В Германия хората пазаруваха като за последно преди затварянето на магазините, а в Лондон за последно се насладиха на нощния живот. Във Франция влезе в сила вечерния час, което стана повод за протести. Тази нощ във Франция отново влезе в сила вечерен час. Хората трябва да са се прибрали най-късно до 20 часа. Могат да излизат само при крайна необходимост на пазар, по медицински причини или заради неотложни пътувания. Мярката влезе в сила вместо до сега действащата строга карантина. Заработиха и магазините, които не продават стока от първа необходимост, но част от хората още не бяха свикнали с новите мерки. Забравих, че има вечерен час и не усетих как отлетя времето. Сега се налага да го наруша, за да се прибера от дома. Радвам се, че отново отвориха магазини и заведения. Възползвах се от възможността да се видя с приятели и да напазарувам. Но сега се налага да се прибирам, защото наближава 20 часа. Не всички французи приеха новите мерки. В Нант се стигна до сблъсъци между протестиращи и полицаи, след като две отделни демонстрации на противници на нов закон за сигурността и на такива на мерките се сляха. Напрежението се покачи, а органите на реда използваха сълзотворен газ и водни оръдия, за да разпръснат протестиращите. Облегчаване на мерките в Великобритания след няколко седмици на строга карантина. Магазините, които не продават стока от първа необходимост, отвориха врати. Собственици на големи вериги обявиха, че ще работят денонощно, за да отговорят на голямото търсене в навечерието на празниците. В 9-милионния Лондон от тази нощ се затягат мерките и всички заведения трябваше да затворят врати минута след полунощ. От днес до 10 януари в Германия е в сила почти пълно затваряне. Няма да работят училищата и магазините за стоки, които не са от първа необходимост. В последните часове преди началото на карантината хората побързаха да се запасят с всичко необходимо. На Коледа ще бъде разрешено събирането на 5 души от собственото семейство и до 4 от друго домакинство. Всякакви събирания на нова година са забранени. Тази година празниците ще бъдат доста по-различни. Имам голямо семейство, но няма да можем да се съберем. Мъчно ни е, но трябва да сме разумни. Германия регистрира най-големия брой на жертви на COVID-19 за едно денонощие от началото на пандемията. 952 души. В Съединените американски щати вече е наличен първият тест за COVID-19, който може да се прави в домашни условия. Тестът е антигенен, продава се без рецепта и за около 20 минути дава резултат. Чикаго и Нью-Йорк са градовете, където все повече американци изявяват желание да се вакцинират срещу COVID-19. Разработката на Pfizer и BioNTech получи зелена светлина в Съединените американски щати и вече може да се прилага масово. От Белия дом съобщават, че действащият президент Доналд Тръмп ще се вакцинира и ще призове американските граждани да направят същото. С 300 камбани извънна в Вашингтон почетоха паметта на 300 000 жертви на вируса в най-тежко засегнатата от пандемията държава в света. Унгарският парламент прие поправка в Конституцията, с която се дава ново по-строго определение на семейството. Решението, подкрепено от по-голямата част от депутатите от партията на Виктор Орбан Фидес, гласи, че семейството е основано на брак и отношения между родители и деца. Изрично се посочва, че майката е жена, а бащата мъж. В текста се допълва и че децата имат право да се идентифицират с рождения си пол и че възпитанието им ще бъде въз основа на християнските ценности. Будапеща неведнъж е критикувана от Брюксел за спорните закони, които приема, включително за ограничаване на правата на хората с различна сексуална ориентация. И отново у нас споделеното пътуване няма да се наказва. Това реши парламентът. Депутатите приеха при повторно обсъждане
Оспорените с указ от президента промени в кодекса за търговското корабоплаване, които предвиждаха строги наказания, включително затвор за нерегламентиран превоз. Това се наложи след като в края на месец ноември депутатите не успяха да преодолеят ветото на държавния глава. В мотивите на държавния глава беше записано, че не оспорва обществената опасност от нерегламентираните превози, но смята, че не са уточнени критериите за разграничаване на това нарушение от така нареченото споделено пътуване. След ново обсъждане на закона от мнозинството внесоха поправки, с които дублирането на наказателна и административна отговорност отпада и се дава ясна дефиниция за обществен превоз на пътници, така че споделеното пътуване да не попада под ударите на закона. Освен това, наказанието затвор до 10 години за нерегламентиран превоз беше намалено на до 5 години, като се добавя и изискване нарушението да е извършвано системно. Парламентът прие доброволната военна служба. Всеки български гражданин до 40 години по негово желание и при условие, че отговаря на изискванията на закона, може да служи във въоръжените сили за срок до 6 месеца. Работодателите ще имат възможността да запазват персонала си, като осигурят неплатен отпуск на служителите и им позволят да преминат срочна служба в доброволния резерв. Над 500 са обявените свободни работни места в 5 общини в област Благоевград. Най-много служители се търсят в Гоце, Делчев и Благоевград. Оказва ли влияние това, че вече трета седмица заведенията, ресторантите и някои от хотелите не работят? Ще разберем сега от Надежда Цинцърска. Добър ден! Здравейте! Голяма част от хората в сферата на хотелиерството и ресторантьорството са запазили работните си места благодарение на помощите, отпуснати от държавата. Това заявиха от регионалната служба по заетостта в Благоевград. За месеците април и май безработицата се е увеличила, но от юни до ноември има лек спад на регистрираните безработни в региона. Само за месец ноември обаче хората, останали без работа, са се увеличили в сравнение с периода от лятото и есента. Повече по темата вижте в репортажа. Най-много свободни работни места има в сферата на услугите, търговията и шевната и обувната промишленост, сочат данните на регионалната служба по заетостта в Благоевград. Само за месец ноември регистрираните безработни в региона са над 16 000, което е около 11%. Аз съм трайно безработна. Минавам за подпис и проверявам за работа. На всеки му е трудно, никой му съди вкъси. Половината от общия брой регистрирани безработни са на възраст между 30 и 50 години. Това са лица, които лесно се реализират на пазара на труда, но не така стои въпроса с хората над 50 годишна възраст. Тези лица са една от приоритетните ни целеви групи. За тях териториалните поделения на Агенцията по заетостта реализират и доста програми и мерки съгласно Националния план за действие по заетостта. Поради пандемията и безработицата, много хора сменят коренно своята професия и се ориентират към други сфери на пазара на труда. Ще видите в социалните медии случаи с пилоти, които почват да продават имоти и много други такива промени. За съжаление, и моят съвет към хората е да не чакат, да им свършат помощи, а да действат веднага, да бъдат активни и да търсят нова реализация. Каква ще бъде безработицата за месец декември и как ще се отрази затварянето на ресторанти, заведения и хотели в курортите в Благоевградска област, ще стане ясно в средата на януари. Живеещи в местността Горна Трака във Варна сигнализираха за изсичането на Борова гора. Те се притесняват, че теренът се подготвя за строителство. Хората са внесли петиция в община Варна, като се надяват сечта на гората, която се намира върху свлачищен терен, да спре. Още за случая ще ни каже сега Петя Иванова. Добър ден! Добър ден! Намирам се в местността Горна Трака в Варна. Тук само до преди месец теренът е бил част от горския фонд, но заради урбанизацията на района е бил изведен оттам. Както виждате в момента зад мен, част от 50-годишната Борова гора я няма, а мястото е било любимо за разходка на живеещите в района. Според хората, тук вече говорим за сериозни инвеститорски интереси. Те са притеснени, че при пороен дъжд може да се предизвикат свлачищни процеси или да се повтори бедствието в Аспарухово. Какво още разказаха хората, чуйте в репортажа. Така изглежда мястото, където допреди дни е имало Борова гора. От началото на декември дърветата се изсичат денонощно, разказва Диана Димитрова. Нашето така притеснение, че се изсича една гора, която е повече от 50 години,
Взема се въздуха на Варна, нарушава се екосистемата, защото тук има и много животни. Хората казват още, че пътя, който води до имотите, им е разбит от тежкотоварните камиони, извозващи дървесината. В момента толкова е вече развален пътя, че ние де-факто нямаме възможност да се прибираме по домовете си, защото път няма, газен в кал до коленете. Живеещите близо до сечището са притеснени, че се разчиства място за поредния строеж. Според тях унищожаването на гората може да предизвика свлачещни процеси. При един пороен дъжд ние ще бъдем точно къщите, в които ще понесеме цялата вода и може би ще бъдем залети в кал, защото дърветата са посадени точно с целта да предпазват. Живеещите в района са подавали сигнали до всички институции, които имат отношение към проблема. От община Варна заявиха, че за терена, който се изсича, няма издадено разрешение за строеж. През ноември тази година имотът е изключен от горския фонд, тъй като районът е урбанизиран. От Министерството на земеделието и горите са издали заповед, която позволява сечта. Разрешение има и от Изпълнителната агенция по горите. Районната прокуратура в Кюстендил повдигна обвинение за измама на клиенти срещу управител на магазин за мобилни услуги. 46-годишната жена в продължение на 5 години мотивирала клиентите да подписват документи, договори за мобилни услуги и допълнителни споразумения при по-неизгодни за тях условия. Повечето от измамените били възрастни хора. В някои случаи обвиняемата е предоставила документ за подпис на други служители в търговски обект, възползвайки се от ръководните си функции, като ги задължавала да подписват от името на мобилния оператор. По този начин прикривала част от действията си. А то е било насочено към 18 лица и общо престъпните деяния са 139. Като това са клиенти на въпросния търговски обект, от това документно престъпление няма настъпила незабавно щета за въпросните 18 лица, но те са се задължили, не съобразно на волята си, в един по-продължителен период от време след това, да заплащат такси за мобилни услуги, които не ползват. Храмът Свети Архангел Михаил във Варна има нужда от хранителни продукти и парични средства, за да може да помага на хора в затруднено положение. От години доброволци и служители там приготвят топъл обяд на стотици хора с увреждания, бездомни и пенсионери. Вече 9 години социалната кухня към храм Свети Архангел Михаил във Варна осигурява храна на най-нуждаещите се хора. Заради пандемията обаче от 8 месеца трапезата не работи. Много ни е мъчно за това, защото тук се храняха 300 човека. И приготвяме около 300 литра храна, супа, от която хапват си тук и им даваме и за у дома. Въпреки пандемията, енориашите от храма не спират да раздават хранителни продукти на крайно нуждаещите се. За да няма струпване на хора, доброволци разнасят храна и по домовете. Шиньо Ковачев е идвал всяка събота в двора на църквата, за да се нахрани с топла супа. Той е безработен и без помощ ще гладува. Помагат хората с каквото могат, с риби, с консерви, с хляб, госпожо. Благодарен съм много на църквата. Продуктите обаче не достигат и затова е необходима помощ от дарители. Най-добре консерви, сладка, лютеница, макарони, олио. Всеки, който иска да помогне, може да дари и пари. Имаме страница, която се нарича archangel.bg. Там, който пожелае, може да влезе и да види банковата сметка. Хранителните продукти ще се събират в книжарницата на храма Свети Архангел Михаил. От църковното настоятелство се надяват в навечерието на коледните празници нито един нуждае се да не остане без храна на трапезата си. Земетресение със сила 6,2 по Рихтер разлюля. Филипините трусът е усетен най-силно на остров Минданао. Усетен е и в Япония и Тайван. Любителски кадри показаха паниката, която е настанала сред населението, но за сега няма данни за жертви и нарушения. Към времето ще има ли повече слънце през почивните дни? Те почивните дни всъщност минаха вече, но така или иначе за следващите новите почивни дни в студиото Ева Кикерезова. Здравей, Ева, какво време ни очаква? Здравейте!
Да, ще има райони и с слънчево време, но повече в планините, където се очаква и затопляне. Акцент в прогнозата обаче остават ниската слоеста облачност и мъглите, които на много места в равнините ще стават все по-трайни. А какви температури ни очакват след малко в прогнозата? Явно вече си запразнила, вече мисли за Коледа и за Нова година. Благодаря ти и за финал. Секунди за мода и едно необичайно ревю. Без публика, без журналисти и дори без да разкривам мястото на ревюто, модният гигант Ив Сен Лоран представи колекцията си за лятото. С 10-минутно видео, в което се вижда как модели на високи токчета се разхождат в пясъчна пустиня, френската марка отправи поредната си провокация. Видеото е кръстено, искани са да бяхте тук, а от компанията споделят единствено, че е заснето в пустиня някъде на север. Пандемията на практика провали изминалите няколко модни седмици и това стана причина вместо в Париж, където обикновено от компанията показват новите си колекции, да видим ревюто само на видео. И съвсем за финал в студиото е Цветелина Брашева. Отнес ще научим за пореден златен медал. Къде и кой го носи, ще я разберем от нея. Здравей, Цвети! Добър ден и от мен. В борбата е този медал. Биляна Янева триумфира с златото на Световната купа в Белград в категория до 72 кг. Една категория, която спокойно можем да кажем, че е българска, защото много години там доминираше Станка Златева. Подробностите, както и за други спортни новини след малко в емисията. Румба! Благодаря ти! Гледайте спортните новини с Цветелина Брашева веднага след прогнозата за времето с Ева Кикерезова. Още проверена информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!